이렇게 마시지 마세요. 마서 피도 없는 게 나서 찍 나와. Обаче, на едно място съм си ударял ръката и няма да стане номера. И тук на завое. Ама ще е хубаво да карам малко по-страни, че тук е много роливо. Вие откъде сте? Супер. Да, отстрани да мине. Стрента рано ли тръгнеш? За какие ли това? Та е такова етапа, чека се натурим пакет в колата. Е, годи! Аз от миналия път е скъсах там. Как се приметна, че там като се надърни в негатива си, като ме дигна задници. Не, той роля, че завъртя мотора, така си приковал си мотора. Ама кой ви трябва? Нищо, авария ли имате? Имаш ли после някакви хлепенки? Аз душавам, съм го засрещнал. Другата раница имам, а в тая нямам нищо, само вода. Той няма, не мога като пускане, е тук, като удря, тук да съм засрещнал. Тук пък като се върна, днеска... Добре, че поне нищо няма на краката. Да, да кажем и за кръката. Отивам високо в Балкана, вижте, сте яли в Айбалто. 24 гроса. Аз си снег съм карал. Аз съм имал хакин сълзо. Имаш, какво? Хакин си. Слушай, слушай, слушай.